Добър вечер, приятели, от нашето малко скромно студио Срем, откъдето по ваше желание започнахме едно лайв предаване във всеки вторник и във всяка събота по 21:00 часа. Темата, която трябва да бъде тая вечер, съм я избрал аз, защото вие не сте предлагали теми, предлагали сте въпроси. И темата, която предлагам, е за Исус и Мария от Магдала, но не за този Исус, който църквата и джамията, т.е. говорят евангелистите, саватяни и така нататък. А това е един друг Исус, един съвсем нормален, обикновен човек, който се е родил по един необикновен начин, но не за славата си и за славата на неговата майка, а за славата на Създателя си, както майка му, така и този Исус. Аз говоря за този Исус, за другия Исус не нося отговорност. Искам да кажа на хора, които са там евангелисти, педизатни, самотяни, православни, католици и така и други религии, ако нещо, което говоря, не ви е приятно, не ви е удобно, ами имате право да се включите в вашите институции и да слушате словото на вашите проповедници. Аз не съм проповедник, аз съм преподавател по история на божественото човешко развитие на тази земя. Така че това, което съм избрал като тема, е нещо много важно за нашето божествено човешко развитие на земята. Кой е Исус и коя е тъй наречената Мария Магдалена? Защо се нарича Магдалена? Защото, приятели, това момиче се е родило в едно село Магдала в еврейската държава. И когато римляните завладяват тази държава, тогава са били дадени заповеди на пълководците на римската армия, заедно с римската армия, всички евреи в села, градове, където минават, да бъдат изклани и избити. И този народ, знаете, че както и Хитлер, както и римляните, много така са се опитвали да затрият тази нация. Вижте, нещо, което Бог е създал, само той може да го затрие. И както виждате, еврейският народ все още не е затрит. Няма да се затрие нито един народ, защото дори да запалиш една нива, когато семето остане, то пак ще се посее и пак нива ще има и пак ще има семе. Мария от Магдала се ражда в това село и когато минават римляните и опустошават нейното село, избиват нейните родители и всички останали, детето успява да се укрие в своя двор за тени храсти и така то остава живо и било някъде. Тогава Мария е била на 3-4 годинки, когато през това място минава един римски пълководец, хомосексуалист, който вижда това дете и го взема и го слага под плащницата си, защото ако някой види това, което той прави, че спасява дори и това малко дете, той ще бъде наказан със смърт. Тогава такава е била заповедта на Цезар. Качвайки това дете на коня си, слагайки го под плащницата, укривайки си го, той го кара много далече от там в един град, който днеска се нарича Хайфа, който е на Средиземно море, и оставя момиченцето в един публичен дом при шефката на публичния дом, която е била много добра негова приятелка. Дава един така върсок голям с жълтици и казва: виж какво, приятелко моя, искам това момиче да бъде научено, това дете да бъде отгледано, възпитано добре, да бъде ограмотено, научено да чете, да пише и така нататък, и по възможност да не знае всъщност какво става тук, да ни хване пътя, по който вървите вие.
Както винаги съм казвал, когато едно куче е в една касапница, то няма начин да не мирише, че там има месо. Така става и с това малко момиченце, когато то навършва 12, 13, 14 години. То разбира всичко това, което се прави там и започва да изпитва желание и то да бъде като всички останали жени, да се наслаждава на живота. И така получава разрешение от своя наставник, както се каза, хомосексуалиста, който става нещо като не е родител, като човек, като защитник. И тя е имала огромен авторитет там и е имала правото да се избира каквито мъже пожелае и когато иска да прави секс и когато иска може да не прави. Никой няма право да й налага това, което е за другите, които са работили в този публичен дом. Така малката Мария порасва и започва своя път в този дом, срещайки се с различни мъже, общувайки с тях, с малки и големи. Както се казва, годините вървят и Мария навършва 25-28 години и точно в тези години нейният човек, нейният благодетел се разболява тежко на легло, а той е бил доста богат, имал богато имение и тогава праща свой слуга да отиде при Мария, да я помоли да отиде и да се грижи за него и за неговото богатство, естествено. Тогава Мария отива и напуска публичния дом и остава при него и започва да се грижи като господар на дома. Тя разполагала с капитали, с всичко. Имала е доста голям така персонал от прислуга. Във всеки край на месеца, в началото на другия, Мария вземала един карван от коне и пътувала за Иерусалим, там където пазарувала, вземала стока, зареждала за целия месец и така всеки месец тя ходила и пазарувала оттам. А един ден, когато също тръгнала да пазарува, оседлавайки конете, всичко така както е приготвила и друг път, тръгвайки за Иерусалим, малко след като изминали един известен път, случват се неща, които оседлалите коне отдолу се скъсват пълдъри и други неща, които е трябвало да се върнат обратно, да ремонтират всичко това, което се е случило и да се върнат обратно и да продължат пътя си за Иерусалим. Следователно Мария е казала на тези нейни слуги, предворни, всички да се върнат, да свършат това, което трябва. Тя ще ги чака на извора малко преди Иерусалим. И тя продължава пътя си. Когато отива на този извор, естествено не е имало никакви хора тогава в този момент. Тя пие вода, измива си и си поляга, така да се каже, на поляната, която е била наблизо в този оазис. И както се отпочивала, изведнъж някой казва "Селям алейкум", демек слава на Бога. Тя се надига, поглежда срещу нея един хубав симпатичен мъж на около нейните години и казала "Алейкум селям". "Кой си ти?" попитала го тя. Той казал "Аз съм Исус от Назарет". Тя го погледнала, усмихнала си и казала "Значи ти си този, който хората говорят за пророка, така ли е?" Той се усмихнал и казал "Не знам какво говорят хората, но аз съм Исус от Назарет". Започнали така закачливо да се говорят, тъй като Мария имала много опит с мъжете, била много отворена, така да се каже, ушлайфана, задавала различни въпроси, получил се добър диалог и керваните все още не идвали. И както се казва, от лав на лав случило се така, че те да правят секс. Когато свършила тяхната порция секс, Исус е легнал така по гръб и се загледал в небето. Мария много внимателно наблюдавала погледа на Исус, наблюдавала го дълго време и така замислено се казвала какво ли мисли този човек за мен и за всичко това, което се случи. И наблюдавайки го, тя му казала "Исусе, мога ли да те задам един въпрос?" Той се обърнал, казал "Да, Мария, можеш." Аз съм виждала много мъжки погледи след това, което правихме с тебе, пък и изобщо в живота.
Но трябва да те призная, че погледа, който ти имаш и мисълта, която отправяше към небето, беше много странно и много различно от всичко това, което аз съм виждал и познавам. Може ли да ми кажеш всъщност какво си мислеше в този момент, когато гледаше нагоре? Той погледнал към Мария, прегърнал я и казал: знаеш ли, Мария, аз досега говорих на хората, че сексуалните им пребежки, които правят, са прелюбодейство, че не са хубави, че Бог не е съгласен с тези неща и съм упреквал много хора за това, което те са правили. Днеска самия всемогъщ Бог ме даде с теб да изпитам нещо и да разбера всъщност дали аз съм бил прав, когато съм говорил на хората, дали това, което съм считал за необходимо. И разбрах, Мария, че Бог ме даде един голям урок с тебе, защото това, което изпитах, беше превъзходно и божествено. Когато говоря на тази тема, аз имам написана една тема за това. Накрая, описвайки този случай, аз задавам следния въпрос, както ще го задам сега в момента и на вас. Представете си, че беше се случила същата среща с Исус, но жената не беше Мария Магдалена, а беше едно друго момиче на 18 години, което нямаше никакъв опит и за първи път Исус щеше да прави секс с това момиче, както и то за първи път. Можете ли да се представите как Исус щеше да гледа към небето? Дали щеше да гледа по начина, по който е гледал, когато е бил с Мария? Никога нямаше да гледа така. Защото онова момиче можеше много да обича Исус, но то нямаше опита. То нямаше познанията. Нямаше и онова познание, с което да направи така, че този човек да гледа по начина, по който направи това самата Мария от Магдала. Защо съм написал този разказ и защо ви отварям тази тема? Защото във всяко нещо на земята човек трябва да бъде школован. Трябва да бъде годен за това, което трябва да прави. Било то дали си кмет, било то дали си министър-председател, било то дали си какъвто ще да е депутат или когато прави секс или така нататък, когато правиш автомобил на други хора, когато ти не си компетентен, когато ти не си в състояние да извършиш онова, което ще направи и другия човек щастлив, тогава по-добре, както се казва, не се залавай. Но нали земята е едно огромно училище? Нали ние тук трупаме опит във всички сфери от нашия живот? Нали за това Бог е дал на нас човеците да имаме от 0 до 15 000 години и да минем, т.е. тези години да минем и да натрупаме в това училище на земята един огромен опит в различни сфери от нашия житейски път, в онези елементи от живота, които, когато започнем да изграждаме Божествения свят, т.е. рая на земята, ние да имаме опит в много от нещата, които ще градим, защото ако нямаме опит, няма да можем да изградим рая. Ще бъде пак като сега. Ще бъде анархия, ще ръководят некадърни хора, хора неграмотни, незнаещи, без опит, без всичко. Защо се разбиват нашите семейства? Защо деградира живота ни? Защо злото властва на земята? Всичко, приятели, се дължи на опита и на познанията. Или светлината, която ни е необходима в разума, познанията във всички сфери, които трябва да се развиваме. Ние все още изоставаме толкова много от живота и затова деградацията ни е много голяма. Погледнете днеска, примерно, семействата, които идват при мене, а те са много, и не само при мене, които ходят при психолози, психиатри, ами, както се казва, когато почнат да правят любов с жена си,
докато се докоснат и мъжът свършва, жената още не е започнала, или обратно, и това нещо се случва и при мъжа, и при жената. Нито единия, нито другия не са в такава форма, в каквато да бъдат полезни един на друг, и започват неприятностите, започват търсенията на други изходи, за да получим това, което искаме. И, както се казва, постепенно сградата, която искахме да градим, онзи дом, за който се събрахме, започнахме да го рушим още в самото начало. Всичко това е един огромен опит, който трябва да имаме, и за това винаги е казано, че за да отидеш в рая, трябва да преминеш през иглени уши, за да натрупаш опит, за да натрупаш познание, за да може да имаш един достоен, божествен живот в рая. Не да се бъркаш носа и да гледаш хората какво правят, а трябва да знаеш как да правиш и трябва да градиш с хората, както ви казах, във всички сфери на живота. Ами това е една малка тема, така да се каже, за размисъл на всички вас, защото психическите, телесните и духовните депресии, които съществуват, аз съм казвал много пъти. Човек, който е доволен, който е и задоволен от кръста надолу, той винаги е щастлив от кръста нагоре. Няма проблеми. Проблемите му са лесно решими, защото и самочувствието му, и здравето му, и всичко това, което има, лесно се решават проблеми, колкото са трудни, с добра психика, с добър дух. Но когато духът ти е отрязан, когато психикът ти, когато душата ти, всичкото това нещо ти дава възможност да рухваш постепенно. Много от мъжете прикриват своите недостатъци пред жените си, жените прикриват своите недостатъци пред мъжете си. Не сядаме да споделяме и да разговаряме помежду си, защото ако споделя с жена ми нещо, тя веднага ще го издумка на приятелката си. Ако тя сподели и така нататък. Просто ние все още говорим за честност, говорим за обективност, говорим за любов. Но както винаги съм ви казал, любов на книга, на дървета, любов по Фейсбук с сърца, които получавам толкова много, че големи не мога ги нося. Но всъщност това е само един, така да се каже, предмет на рисуване, една рисунка, нещо изкуствено, което никога не може да отговаря на стандартите на реалната любов. Приятели, във връзка с това нещо ще ви разкажа и един случай в моя живот, когато нямах някога кола и бях в София, както аз казвам, живях 5 години и там бях на специализация, бях студент и учих, така да се каже, духовната история на божественото човешко развитие на земята, но с ръководители от небесата и ангел, който Бог беше ме поставил, за да може да се срещам с различни религиозни вероизповедания в различните сфери, да посещавам тяхните семинари, тяхните литургии и от изтока, и от запада, и от Индия, и от Тибет, за да мога да сравнявам познанията, които Бог беше ме научил, и живота, който беше ме научил чрез Бога, и това, което те говориха, да виждам дали наистина съвпада с тяхното мислене, с тяхните правила, закони и така нататък, или границите са много далече, както се казва, от това, което аз знаех, извинявайте, и това, което те проповядваха. Един такъв ден аз трябваше да пътувам за моето родно село, а това означаваше да се кача на влака и да слеза в Ямбол, и оттам Йолково, и оттам Срем. Такъв беше моя маршрут, защото човек без автомобил нямаше друг път, по който да беше тръгнал и да пътува. Качвайки се във влака, при мен в купето дойде една много хубава, симпатична, красива дама и каза: "Добър ден, господине, свободно ли е при вас?" Казах: "Заповядайте, госпожо", и тя седна от другата страна до прозореца и аз от другата страна.
Влакът тръгна и така се случи, че останахме само аз и тя. Не беше случайно, както се казва, защото тази среща е трябвало да се случи с нас двамата. Започнахме разговора и двамата си бяхме така доста приказливи, не толкова притеснителни. И въпросът беше така, опираше се за Бог. Нали, защо времената са такива, защо Бог позволява това и така нататък. И започна диалога, аз давах моите, така да се каже, отговори на нейните въпроси и тя отговаряше на моите въпроси и така водихме един приятен диалог. Тя беше от Пазарджик, жената, и естествено, когато стигнахме Пазарджик, тя трябваше да слезе и ние да се разделим. Много преди това тя започна да ми задава въпроси за Исус Христос, за Господа Исуса Христа. Аз си обясних, че съм чувал за такъв човек, както съм чувал за дядо Мраз, чувал съм и за дядо Коледа, но не ги познавам, знам, че не съществуват, знам, че това са митове и обясних, че това за мен е един мит. Аз познавам човека Исус, но не и Господа Исуса Христа. Започнах да й разказвам така различни неща и накрая тя ме попита: как мислите този Исус, за който говорите? Той имал ли е жена? Аз я погледнах и казах: госпожо, в какъв смисъл? Тя се усмихна и каза ми: в сексуален смисъл, например. Аз също се усмихнах и казах: да, имал е, но точно колко жени е имал, аз не мога да кажа, но е имал. Тя ми погледна и така стана много сериозна и с много такъв тон ми каза: виж какво, господин Ангелов. Аз останах очарована от всичко това, което вие ми казахте, защото вие ми казахте много неща, за които аз се замислях. Но тук, това, което ми казахте, никога няма да се съглася. Вие умърсихте най-чистият човек, който аз познавам в живота си. Погледнах към жената, хубава, красива, както ви казах, културна, ерудирана, с образование. Казах: госпожо, когато ви гледам, вие сте много красива, много интелигентна, много начетена жена. Сигурно си имате и съпруг. Тя ми погледна и каза: имах. Сега вече го нямам. Просто така се случи. Казах: това е нормално. Случва се в много семейства, случва се и при вас. Но в момента, примерно, да кажем, слизате в Пазарджик и си имате човек-приятел от мъжки род, който много ви обича и ви очаква с нетърпение. А вие също очаквате тази среща. След малко влака ще спре на вашата гара и вие ще слезете и той ще дойде, ще ви прегърне, ще ви притисне, ще ви целуне. И ти също. Ще си отидете в къщи, няма да копаете лоза, нали? Сигурно ще се прегърнете и ще правите секс, нали така, защото ви е приятно. И когато правите, нима вие сте толкова тъмен и черен човек, нима вие сте злодей, когато правите това нещо, което ви носи допълнителна радост. Защо мислите, че Исус трябва да е дърво? Че той няма нужда от тези неща, които вие имате. Тя така се изчерви, погледна ми, натъжи си, замисли се и каза: господин Ангелов, не съжалявам, че пътувах с вас. Днеска Бог чрез вас ме даде един добър урок в няколко сфери от нареченото духовно познание. Разделихме се много приятелски с тази жена и аз я пожелах на първо място да бъде здрава и да бъде обичана. И казах, че хубавият секс с приятелия човек никога няма да те развали. Освен ако ти искаш да направиш нещо, за да развалиш себе си. Разкрасявай живота си, наслаждавай се на живота. Работи, весели си, пей, но не забравяй, че и това е нещото, което ще допълни твоя живот и ти, и чрез това, и другото, което имаш, ще бъдеш една щастлива, млада, силна, доволна от Бог и от живота жена. Това е още една малка тема
за размисъл, приятели. Кажете ми, коя растение, което сте насадили, не се нуждае от вода? Кое от тези растения не се нуждае от слънце и от Духът на Бога? А защо мислите, че всеки един от нас не се нуждае от това, което Бог му е поверил и е част от неговото лично щастие? Бъдете живи и здрави, вие и вашите семейства, където и да се намирате у нас и по света. Тези теми не се разработват в църквите, в джамиите, в синагогите, в евангелистските и в другите школи, съществуващи на земята. Там това се смята за провал. Аз не принадлежа на тези школи и аз съм свободен човек, имам право да изразявам свободното си мнение и не задължавам вие, които слушате това, да го вземете за истина. Прекарайте го през своя разум и вземете това, което ви допада. То се предлага като тема за размисъл, но не се налага. Както съм ви казал, всеки човек е един пазар и всяка негова реч и всички негови дела са стоката, която продава. Ако ви хареса стоката, която в момента ви предложих, тя е ваша. Вземете толкова, колкото ви е необходимо. Сега ще преминем към онези въпроси, които тази тема можем да я продължим. Ако имате въпроси на тази тема, свързани с семейството, свързани с подрастващо поколение и така нататък, защото според мен това е една много важна тема. Понякога се шегувам, слушайте кобилка на какво ви говоря, защото тя иска да направи от някои от вас жените жени, защото много от жените са дароделци и много от мъжете са дароделци. И точно, извинявайте за израза, но вие ме разбирате. И точно тези дароделци, тази жена иска да им помогне да станат жени и да станат мъже. Тя няма друго желание и тя не иска да ги развали, тя не иска да ги праща на магистралата и така нататък. Просто им подсказва да трупат опит или всичко това нещо, което тя казва, го знае от опит. Не го е чела, защото начина, по който го казва, то се личи, че го е живяла. Не сте длъжни нейното всичко да приемате, но понякога е необходимо дори ваша колежка или ваш колега и по начина, по който се изразява, да се подсетите каква промяна ви е необходима във вас, за да може и вашето семейство да се сплоти, да станете по-единни, да станете по-обичащи. И както се казва в това заведение, където имало вкусна храна, що пък при нас да не сготвим. Може и при нас да стане, стига ние да се научим как да го направим. И тя да не загара. Надежда Соколова. Добър вечер, Надежда. Прегръдки на твоя малък син, моя приятел, на твоето семейство, на татко, на мама, на съпруга ти, на всички вас и на София, и на всички приятели от този град, а те са много. Да бъдете живи и здрави и дано това, което правим, да дава поне малко помощ за вашия добър живот. Само човекът ли е създаден по образ Божий или всичко живо, растения и животни, или многоточие всичко? Ви сега, не може една роза да прилича на човека. Значи, тя е сътворена от Бога, но не е по образ и подобие на Бога. Само човека е по образ и подобие на Бога. И човека върви по пътя на Бога. Защо? Защото нещата, които ние получаваме като технологии, като познания, като песни, като танци, това са пътя на Бога. Той ги е минавал човека. И сега ни ги дава на нас. Защото да можем да изберем от всичкото, което Той ни дава, да пресеем и да вземем най-доброто. Защо не го дава непресято? За да се научим да сеем. Защо математиката не се дават направо решенията?
Ами за да ги научим и после да си ги знаем, не на готово да ги зубрим. Та, приятелко, моя надежда, човекът е създаден по образ и подобие на себе, на Бога, но това, че приличаме на Бога по образ и подобие, не значи, че имаме тук вътре това, което Той има. Защото Той е върховната личност и затова е върховен и затова Неговото име е Бог. Значи Бог означава върховна, неповторима личност, нямаща равна на себе си, която може всичко, абсолютно всичко. И никой друг, освен Него, не може това, което Бог може. Той е казал за себе си: аз не раждам и не съм роден. Следователно, той дава в това кратко слово, представено на нас в първото обучение на нас, човешката цивилизация, защото ние сме най-ниско развитата планета, най-ниско развитата цивилизация от всички останалите планети в галактиката. Аз съм ви казал, че нашите ръководители, които ръководят и Европейския съюз, които ръководят кметствата, които ръководят депутати, министри, и Русия, и Съединените щати и така нататък, това все още са деца на небето. Нашето управление все още е от деца до 6 годишна възраст. И всяко дете иска да стане министър. Всяко дете иска да стане началник. Дали може или не може, ако не може, те ще стане с насилие, ще стане с убийства, ще стане с грабежи, ще стане с война, но той ще стане. Ако не стане той, другия дет се бори като него, той ще стане, после ще го свалим другия. И така децата си убиват едно след друго и мислят, че стават царе. Всъщност, да, ама не. Времето, в което живеем, трябва да приключи детството. Трябва да разберем всичко за нашето развитие. Трябва да разберем кой е Бог. Трябва да разберем защо Бог е сътворил тази планета и другите планети. Какъв е бил смисъла, когато е казал, че Земята е едно голямо училище? Той не е казал, че църквата или джамията или синагогата, че е училище, а Земята е училище. Това означава, че покрива, който ние наричаме небе, и Земята, по която вървим, това цялото нещо, което ние наричаме планета, на която живеем, се нарича училище. Естествено, в това училище има деца на 6 месеца, на 1 година, на 2 години, на 3, на 4, на 5, на 6. И затова слезат и учители. Слезат хора като Кирил, като Методий, като Айнщайн, като Нютон, като Исус, Моисей, Мухамед, които са историци, които разказват за историята на божественото човешко развитие, както в момента и аз го правя. Така че, приятели, това е най-важният момент за нашата божествена човешка цивилизация. Как от деца да бъдем ограмотени и как да започнем да управляваме планетата, себе си, държавите си, институциите, които имаме, и така също и семействата, и така нататък, и така нататък. Защото понякога ние и нашите учени, които съществуват у нас, АБАН и другите организации, мислят себе си за толкова много учени, че едва ли не няма никъде като тях. Напротив, и те като нас са толкова зелени, защото тяхното учение не ни измъква от кълта. Може да правят някои неща, но те не могат да измъкнат това човечество от ада. Те не могат и няма как да подготвят програми, които човечеството тръгне по един друг път на развитие. Защото тяхното образование не е като моето, не е като на Исус, до на Исус, за който говоря, не е като на Мухамед. Нашето образование е съвсем различно. Ние не блестим като тях, нямаме титли на декани, на философи, на академици. Ние просто сме посланници, пощальони. Носим писма на всеки човек. Ето в момента аз ви нося писмото и ви го давам в пощенската ви кутия. Въпросът е дали ще го вземете, дали ще го хвърлите, дали ще го преразгледате и да решите всъщност дали то е необходимо за вашето развитие, дали би ви помогнало да бъдете един по-щастлив и по-друг човек или ще го хвърлите, както сте хвърляли толкова много други писма.
Ами, аз не съм се родил да уча хората да палят свещи. Свещ се пали, като ти угасне тока. Та, Надежда, приятелко моя, пак се връщам в началото на твоя въпрос, който доразработих малко повече, че човека е сътворен по образ и подобие. Нито крокодила е образ и подобие на Бога. Това са вече нещата, които Бог е правил експериментално и после, след като се е убедил, той ги е оставил на земята да съществуват до тогава, докато той каже. Тъй като ние сме зверове, затова живеем и с зверове. Когато се опитомим и станем други хора, тогава зверовете и в нас, и по земята ще изчезнат. Ние ще създадем съвсем различна планета, но за това нещо, ако слушате, другия път ще говорим. Веселка Тодорова. Защо добрите хора, които правят само добро и помагат с каквото могат на всички, страдат повече от лошите, злобни и завистливи хора? На здраве, Веса! А така също и на всички. Поздрави на Милано от мен Срем и на всички приятели, които са с тебе и които са малко по-далече от тебе, които са в Италия, и сестра ми, и Райнето, и много други, които са там. Да ги поздравиш от мен, а пък ако някой гледа, нали, поздрави от мен Срем. Защо ли, Веса? Отиди в една детска градина и остави децата без надзор и ще разбереш защо. Всеки се бори за надмощие, моето момиче. И ние, примерно, както казваш един приятел, добрите носим на гърба другите. Ами така, все още доброто е много малка част от тази човешка цивилизация, но дори да е повече от злото, то доброто не знае как да се бори и не знае как да изчисти плевелите от градината си, за да може злото да се отиде и доброто да почне да властва на тази земя. Ами плевелите, това са незнанието, това е неграмотността, това е непросветеността в религиозен план за всички нации на тази земя. Не дейте да мислите, че тези големи религии, които съществуват на земята, те са основата на нашия живот. Виж, те са провала, защото все по-явно и по-явно се вижда защо цивилизацията ни отива към дъното, отива към провал. Кой от тях излезе да ви защити? И как да ви защити? Може ли да ви опазят вашите религиозни водачи от градушките? Не могат. Могат ли да ви опазят от коронавируса? Не могат. Могат ли да ви опазят от сътвореното зло? То е сътворено от Бога. Тогава какво могат? Много пъти съм се задавал въпрос, какво могат те? Аз отдавна го разбрах, че нищо не могат. Защото те просто са ини хора, които сме им направили златни сгради, с златни покриви и дали сме им златни дрехи, с златни заплати и имат един голям град Ватикана, където е пълно с пари, с марки, с долари, злата и да не изброявам какво има. Но какво има, бедни, умираш, страдаш народ? Къде го Господа Исуса Христа? Сигурно в Ватикана пази банките. Не ги пази Той. Защото Господа Исуса Христа, това са всичките, които му служат, защото това е измислица. И когато казваме Отче наш, всички молитви отиват пред тези, които наричаме Отче. Това са папата, владиците, патриарсите, които са наши отци. Не мои, ваши. Защото моят отец отдавна се отиде и се е родил и сега се живее някъде на земята и моята майка също не е в манастир. Вашите майки са там
И днеска, когато гледах министър-председателя Бойко Борисов как влязал в Рилския манастир, застанал мирно като всеки един човек, пали свеж и в главата му, независимо, че много хора го укоряват, във всеки човек и в най-лошия човек има добри мисли. И знам, че неговите мисли са насочени към неговото спасение и за България, и за много други неща, примерно. Има и хубаво, има и лоши. Но ето аз го питам, към кого ги обръща? Ако аз отида при министър-председателя и му кажа, примерно, господин министър-председател, можете ли да направите за моето село това и това? Той ще погледне там с капитала, с какво разполага и ще каже да. Но ако питам владиката, можеш ли да направиш, че утре да не вали градушка, нищо няма да ти кажеш. Кажи ми, какво каже Бог. Какво каже Бог, тогава какво правим при тебе? За какво разчитаме на тебе? За кусените. Дори не можеш да плашиш там животните, които едат бостана. Тогава няма смисъл. Съжалявам, че така го казвам, но така си е. Защото с лекотата, с която вървим бесе, и затова простия народ, демек, добрия народ, с простотията, с която се ползва тук вътре, той се подчинява на мъртвото, а мъртвото му носи такъв живот. Така че, ако ние се обърнем всички и изоставим тези сгради, какво ще правят тия ръководители? Кой ще ги храни? Айде ще издят да ядат от това натрупаното и той ще свърши. Тогава ще издават декрети като сега, че ще слагате маски, защото ще умрете. И ще почнат да ни плащат само и само да можем да служим на тези идоли и на тези хора. Така че всичко весе добрият човек не е достатъчно да бъде добър. Трябва да бъде и грамотен. И когато бъде и грамотен и добър, тогава трудно биха го наделяли тъмните сили, защото той няма да им се подчинява. Просто ще се оттегли далече от тях и те да се правят каквото си искат. Нека да им служат другите. Та ние живеем сред бурини. Едно хубаво дръвче живее в заглушено място и за това бавно умира. Защото и това хубаво дръвче служи на същите тези хора, които го тормозят, демек на злото. Той не служи на Създателя си, защото Създателя не му е необходима църква, джамия, синагога, за да му се поканиш да прави свещи. Ставаш от къщи или ставаш от сън, където си поклонче, заминаваш. Лягаш вечер поклонче, лягаш да спиш. Проверяваш си делата, проверяваш всичко. А това нещо на земята го няма. Та за това страдат хората. От незнание и не искат да се учат. Тогава нека да се страдат. Сами се избират пътя. Аз говоря 20 години, много от тях са ме слушали и сега ме слушат. Но гледат към иконата и гледат към мене. Ама аз им говоря, ама иконата мълчи. Тогава що я държите? Ама те мислят, че ако се хвърлят иконата и Господ трябва да им пусне жълцици, защото са си хвърляли дървото. Няма да те даде жълцици. Жълтица ще вземеш, като отидеш да копаеш домати, чушки, зарзавати и тогава Бог ще даде плодове и ще ядеш. Защото си ги заработил и Бог те е възнаградил. Твоята молитва вече не струва нищо. Струват делата и онова, което трябва да произведем. Затова страдат добрите хора, скъпа моя приятелко Веси. Защото служат на дявола. А дявола му е казано от Бога. Който дойде пред тебе, прави с него това, каквото щеш. И той се прави. Днеска пандемия ще има тук, другия ден там, ето вчера беше празник на хората без бельо, утре ще бъде празник на обувката, другия ден пък ще бъде празник на пръстените и така нататък, и така нататък. Но няма празник на Бога. И той дявола се ги мисли и просто се усмихва, вика, тия будали, виж какво ги правя, Господи. Разигравам ги както си искам. Утре на кокичето, други ден на Мензохара. Мария Сарайдарова. Привет, Мария, поздрави на Ямбол и на твоето семейство. Има ли нещо повече,
което трябва да знаем за човешката аура. Учените твърдят, че енергийното ни тяло има 7 основни слоя. 7-те етапа на развитие, за които често ни говорите, взаимно свързани ли са с тях? Виж какво, 7-те етапа на божественото човешко развитие се нарича учение. Учение, което следваш през тези 7 етапа на твоето божествено човешко развитие. А тези аури, за които говориш, това са аурите на слепците. Значи, един човек в асоциация феномени и там други, които ръководят тази асоциация, те имат такива системи и могат да кажат аурата ти и полето ти колко е силно. А те могат ли да разберат аз дали съм инженер или не съм и дали мога да строя мостове или не мога? Кое е по-важно? И каква е та аура? Защото важно е развитието на човешкият разум и какво представляваш ти. И тази жена имала силна енергия. И кой ще я прави тази енергия? Имаш 2 кабела, има много ток и ще трепеш хората. Когато нямаш елементарни познания за развитието на човечеството. Така че, Мария, тези аури съществуват за хората с бедната фантазия и хората, които тук вътре е пълно с мрак, с тъмнина, с мъртъв разум. Не е за мен и не е от моята школа. И за това, дано се доволна и дано другите са доволни. Учените твърдят, че енергийното ни тяло има 7 основни слоя. Сега учените твърдят, тялото не е енергийно. Кружката, която свети и телевизора не са енергийни. Те са сътворени от различна материя, различни ангели и през тях преминава енергия, чрез която събужда телевизора и той чрез програмата от студиото работи. Така и ние. Така че това не е енергийно тяло, а тяло, което се захранва от духовна енергия. Разликата е огромна. И имало 7 основни слоя. Всяко дърво там има едни слоеви, което отговаря на годината на развитие. Нали така? Ако учените са ги открили тези 7 слоя, да ги покажат, да ги видим. Те учените са объркали света. И с тяхната философия виж докъде я докарахме. И сега учените в момента ръководят пандемията. И учените докараха пандемията. И учените вървят по улицата и те слагат един термометър, който показва, ти имаш температура, значи си болен от коронавирус. На човека му боли зъба, има температура, стиска се, но веднага го карат в болницата, защото той веднага телевизора казват, отивай да кажеш, че не си Кръстю, ами си Иван. Няма как. Това го правят учените. Аз съм простичък човек. Аз ви говоря като прост човек. Прости неща, обикновени неща, божествени неща. А ония хора говорят учени неща. Така че 7-те етапа, чети го и ще разбереш. Да, това е една много важна тема, която съм написал. И ако човек почва да я разработва и да я чете, да я разработва и където не разбира да ми дава въпросите си, той ще разбере много за какво говори Кръстю Ангелов и за какво е говорил Бог чрез тези, които говорят за това. Тези учени не са от моята школа. Така, да видим следващия въпрос, който сте поставили. Вярвам, Мария, че долу-горе разбра. Учените ще отговарят на учените. Аз отговарям на тия, които разбират за какво става въпрос. Мария Цонкова. Добър вечер, госпожо Цонкова. Поздрави на Емката. Имаше рожден ден ония ден. Емка,
Да си жив и здрав, приятелю, и да спортуваш, да станеш един добър пловец, спортист и райнето една добра гимнастичка. И като направите в Бургас и другите зали там армеец, да идвам, да ми пращате покани, да идвам да ви гледам и да ви се радвам. Поздрави на вашите семейства и в Ямбол, и в Плевен, и на тези, които ви обичат, и на тези, които ви мразят, също поздрави. Господин Ангелов, казва госпожа Цонкова, все по-често взе да се говори за коренна промяна на световния ред. На фона на кризата се очертават 3 държави, чието ръководители се стремят към глобално надмощие – Русия, Китай и САЩ. И трите са много различни като идеология, цели и принципи. Чисто политически за сега Русия и Китай обединяват сили срещу монопола на САЩ. Към тях се присъединяват и много страни членки на Европейския съюз, което ядосва Америка и тя се стреми всячески да запази позициите си. Под заплахата за масова смърт от новия вирус, който да отихне и пак се активира, настъпи огромен икономически и социален колапс в държавите. Отрасли като търговия, образование и развлекателна индустрия може би окончателно ще се преместят в интернет. Какво е вашето мнение и възможно ли е този нов ред да се превърне в едно добро начало, а не в поредния хаос? За съжаление, Мария ще започна от края. Поредния хаос. И не само поредния, но ще има и поредния и поредния. Всъщност, както казах преди малко, където обяснявах по-горе, че Земята се ръководи от деца. Ние все още не можем да държим химикала и все още не сме написали 1.1.2, 2.2.4. Не можем да правим, примерно, с речки, мама, татко и така нататък, другите неща, които да пишем, глаголи и така нататък. Знаете какво значи в училище да бъдеш един образован човек. Ние сега трябва да сложим началото на тази система на образование. Защото ние говорим за земното образование. Както казах, много хора има с много висше образование, но да заповядат, да разговаряме и да вършим неща, от които аз няма да мога да строя жилища, сгради, но и те няма да могат да знаят каква икономическа и каква програма е необходима за развитие на тази земя, защото моята задача е да донесем тези програми за развитие на божественото човешко развитие на тази земя в тази епоха и следващите 2000 години. Аз не виждам в тези хора програма, която да е залегната частица от това, за което говоря, защото те работят с старите си програми, те работят с римските си календари, закони, правила и изчисления, ръководят и институциите си по тези правила, като наричат демокрация, но тази демокрация, то се вижда, че е анархия. Анархичната демокрация няма как да помогне на света. В този момент целият свят, дявол е разпуснат. Демек, човешкият разум на малки и големи дадена е пълна свобода. И затова властва крадеца, лъжеца, мошенника, убийца, онези, които имат надмощието да властват със страха на другите хора. Тези хора няма да могат да направят тази революция, която искат, защото тя без подкрепата на небето не става. Защото тези институции, както казах преди малко за нашия министър-председател, който аз говоря за негово добро и за доброто на държавата ни, няма как такива хора да вървят с хора като владици, попови, лами, кардинали и тем подобни други хора. Те може като човеци да са добри, но като изпълнители на това, което правят, нямат нищо общо и не могат да допринесат нито прашинка за нашето спасение от злото, нито пък прашинка в начина и метода на живот и изграждане на системите в икономика, политика и технологии, песни, танци и така нататък. С алилуя
не искам да казвам по-нататък, не става друго нищо, освен онова, което се нарича провал. Казвам ти го директно и ако стигне и по-нагоре, трябва да го знаят тия хора, че няма да можете да направите тази държава и тази Европа и тази планета по начина, по който искате. Дори и да имате добри намерения, със същите вероизповедания, както се казва, стар бардак, с такова не става ново нещо. Сега, загадка така се изказвам, не искам да бъда по-друг човек, така че нито икономиката, нито пък другото ще има някакъв прогрес, а пандемията, тя ще се развива по начина, по който вие виждате. За съжаление обаче, много хора ще пострадат и те са бедни, обикновени хора. Какво да се прави, защото всички членуваме в сатанинските организации, които се водят на земята. Нашите партийни организации, нашите религиозни организации на небето се водят сатанински организации. Или това са организации на мъртви народи, ръководени от хора с мъртъв разум, не просветен разум. Аз не мога да кажа друго. Какво мога да кажа? Освен провал. И изборите, които идват за България, ще бъдат провал. Независимо, че сега в момента едни хора така са се подредили и такива разговори се водят, че така се прегръщат, се обичат, нямате се на представа. Както се качиха патриотите в парламента и станаха министри и започнаха да диктуват играта, същите осъдиха мене, а тях кой да ги съди? Бог. Защото аз не съм допренесъл и частица, и прашинка за падението нито на моето село, нито на моята държава, нито на този свят. Те не са мои. Аз живея тук. Но те не могат да кажат, че са направили нещо добро. Да, направиха си хотели. Направиха си телевизии, които работят за тях. Натрупаха си капитал, които ограбиха от нас бедните хора. Направиха, доста направиха. Но да са живи и здрави. Аз не съм враг на тези хора и не ги съдя. Но ще дойде ден, когато те ще съжаляват. Ще искат да се върнат назад. Ще искат да върнат всичко, което са взели. Но просто ще бъде късно. Там Бог ще пусне мандалото и ще каже, сега вече тук ще плащате. Ще връщате онова, което взехте от народа. А то става много трудно, защото първите стават последни. Това ще стане, Мария, и със всеки един, който злоупотребява с този свят. Аз не говоря просто и така, защото искам да ме слушате. И утре мога да спра и не ми пука дали ще ме слушате или няма. Аз това, което трябва да знам, си го знам. Никой от вас не ми го е дал и никой от вас не може да ми задължи да ви го кажа. Но нали живеем на тази земя? Нали е казано да се помагаме един на друг, кой с каквото може? Помагаме се. Работим. Но дали някой от вас оценя труда на мене или на другите като мене, това вече зависи от всеки един от вас. На този въпрос, Мария, повече няма да говорим. Да разбереш, че тези държави и тяхните неща ще заблудат много държави, които ще се прехвърлят. Повечето любов ще има към Русия и към Китай. Повечето държави ще тръгнат да подкрепят тяхните програми. И това ще бъде малко по-добро, отколкото програмите на Съединените щати, защото оттам винаги са съществували програмите на провала. Ето, те постигнаха целта си и, да кажем, целият Европейски съюз, който беше създаден, цялата половина Европа рухна комунизма и отиде пред тях. Но те не се справиха. Те не можаха да подкрепят, а унищожиха всичко, което беше създадено. Това не може да се нарече хора с разум, които правят реформа. Няма как. Реформата е да реформира сградата и се е вземал основите издигнати, да я реформираш, да я направиш, да я градиш, а не да я рушиш.
И ако я рушиш, поне да бяхме видяли нови основи на нещо добро. Няма основи. Същите основи като на религиите, градени с мокър пясък, напише слънцето и всичко изчезва. Антон Антонов, Антон Алексеев. Моя въпрос е за един от пратениците на Бога, който се казва Баб. Той не се казва Баб, казва се Мохамед и така нататък, но би ли ни казал малко повече за него? От теб знам, че са живели по едно и също време с Мирза Хюсеин, нали? Да, така е. И двамата са родени в Техеран, в днешен Иран. И двамата по едно и също време, докато Баб означава отваряне, човек, който отваря врата. Значи аз стоя на едно място и държа една врата и я отварям и пускам, които хора пусна оттатък вратата, значи те ще бъдат щастливи. Този човек е бил човек, който отварял вратата на хората към тези познания, за които аз говоря. И когато той е говорил в своята държава по площадите, тогава е бил на 27-8 години. Бил още млад, но е бил, така да се каже, просветен и тогава е бил много голям. И този човек, когато е говорил на хората, както и Мирза го чува за първи път на един площад. Мирза е бил много образован и студент и вече завършваш, така да се каже, своите студентски там мероприятия, които има, да кажем, длъжности, примерно право и така нататък. И минавайки през Техеран на един площад, той вижда хора събрани и така отбива си и започва да слуша. И слуша как един човек говори за Мухамед. И казва, че Мухамед беше дошъл на земята не за да разделя хората, а вие сте се разделили на шиити, сунити и така исламисти и така нататък, мюсюлмани. Нима Мухамед беше дошъл и беше пратен точно това да върши. Защото един народ, като го разпокъсиш, той му отнема силата и тогава лесно се манипулира и се управлява. И тогава Мирза, слушайки тези негови слова, той се въодушевил, а пък и така да се каже, той често път е чел Корана и така разчитал на религията, която е изповядвал исляма, но вижда, че ислям, шиит, сунит, мюсюлман и така нататък, това са хора, които имат различни принципи и създават различни закони от другата религия. И точно тези различия той разбира, че това не е от Аллах. И това се запалва и Мирза Хюсеин, нали, тръгва точно от този площад и после вече започва да изучава. Често се среща с Баб и много често ходил да слуша неговите лекции. Но докато един ден Баб е арестуван и така да се каже убит. Сега има легенди, те бахайската организация или всеки човек, всяка религия, да направи своя герой по-силен и по-мощен, почва да се измисля и да се разказва легенди. И легендата за Баб е такава, че той е бил в собствения си дом и е писал, така да се каже, това, което ангела му диктувал от Бога. И в този момент влиза един от, така да кажем, пратениците на полицията, примерно, за да го арестуват, или тогава на тази турска система на управление в Тегеран. Отиват и да го арестуват и той пише и той казва, виж какво, аз няма да оспорвам вашия арест, моля ви само да ми оставите да се допиша това, което имам, защото трябва да го оставя на хората и идвам с вас. Няма да се противопоставям, обаче те го фащат и го арестуват и го отвеждат. И когато го отвеждат там, където трябва в полицията, примерно, и там има и арестувани много негови последователи, 10 на 20 човека, и ги строяват на един площад и слагат по един кол и ги вързват за кола и нареждат срещу всеки човек, нареждат войник с пушка и офицера, който е бил там, ръководи цялата система и казва, нали, заради пушките, прицели се точно огън
и когато стрелят, нали, се пуска една мъгла, така да се каже, около стълбовете, около там, където са стреляли те. И когато се дига мъглата, всички останали хора били убити и висяли на въжетата, така да се каже, на стълбовете. А стълба, на който е бил вързан баб, въжето било отвързано и него го няма. И тогава се образува голяма паника, пък нали, хората, които последователите виждат това нещо, и дава се заповед да тръгнат да го търсят из целия Техеран, мобилизират всичко. Търсят го навсякъде, търсят го извън града и накрая този, който го арестувал, решава да отиде там, където го арестувал първия път. И когато отива там, той вижда баб, седи на същото бюро и дописва онова, което е молил да бъде оставен. Когато той влязал вътре, баб казал: аз вече свърших моето, сега вече можете да ми заведете там, където трябва и да ми убиете. И тогава те го арестуват, водят го на площада и за да бъде по-сигурно, няколко от близко разстояние го разстрелват и го убиват. Тялото на този човек баб се взема и се погребва в Израел, в град Хайфа, на планината Кармел. Само на около 200 метра, 300 е и гроба на тъй наречения пророк Илия. Там се изгражда голяма гробница на този пророк баб и до тази гробница Бахайската организация внася милиони, да не кажем милиарди пари и прави тъй известните бахайски градини, които са най-известни в целия свят със своята красота, на различни видови цветя и едни стълби, които водят към тази гробница, които едните са 12 метра, т.е. 8 метра, други са по 4 метра с много цветя, да се изкачваш догоре и зеленина. На гроба на пророк Илия няма нито едно цвет. Напротив, всичко е разкопано, оттъпкано, така много грозна работа, примерно, нали? Но аз съм задавал въпроса на Бахайската организация, която така имах доста не приятели, но хора, с които дружах и там, нали, наблюдавах и виждах какво правят те. Когато им задавах въпрос, вие, нали, говорите, че сте организацията, която ще обедините света и целият свят ще бъде наречен бахайски и ще се обедини в град Хайфа точно на тези бахайски градини. Те казват: да, така е. А нали говорите, че обичате всички пророци, че те са пророците на Бога? Казват: да, така е. А щом е така, защо изградихте на вашия пророк баб толкова голяма гробница и такава красота, хвърлихте толкова милиарди, а защо на пророк Илия, който също е Божий, не направихте това нещо? Те казаха: той не е наш. Да, той не е ваш. И другия не е ваш. Те са на Бога. И те никога не са ви молили за гробници. Защото вие направихте гробници и с тези крадени пари направихте светя и всичко. С тези пари можеха да бъдат спасени милиони милиарди души, човешки съдби на деца и така нататък. А вие кой оковенчавате? Къде е вашия Аллах? И тогава те ми изгониха от тяхната организация, да ме бяха ми поканени на тържество и ми изгониха и казаха: ти не си за тука. И аз казах: да, прави сте, аз не съм за тука. Тази легенда е насилена легенда за убийството и така. Просто, нали, трябва да направим нашия вожд велик, голям, силен, мощен. На него не му трябва тази легенда на този баб, защото не тази легенда ще го изпрати там, където Бог пожелая. Не тази легенда ще определи живота, който Бог ще му даде след смъртта. Но нали ние човеците искаме Левски да бъде герой, паметница на Левски, всеки портрет на Левски и на Ботев са над президенти, министри. И добре, щом са толкова добри, щом толкова хубави думи са казали, защо ние не изпълняваме тези неща? Що не се сътворим програми по тяхните закони? Защото не ни отърва. На дявола не му отърва. Той е портрета там, ма не може да говори. Така че, ето, това е, приятелю мой, баб. Мога да ви кажа още неща, но няма смисъл. Всъщност, всеки човек, който е бил на земята, е бил учител, историк, преподавател, като Исус, като баб, като Мерза, като Авраам и така нататък,
ние сме ги направили големи хора, велики хора, а те всъщност са били едни обикновени хора, такъв какъвто съм аз, какви сте вие, всеки с професията си. Защо ми е вашата слава, когато се отида? Пък и днеска, защо ми е вашата слава? Какво бихте направили с вашата слава за мене и аз бих се радвал? Аз бих се радвал на човек, който ми казва: здрасти, Кръсто, как си, приятелю? Който не се гаври с мен и аз с него. За това живеем. Пък славата дайте я на уния, които искат. Не е за мен, тя е за паметниците и за тези, които ги създават. Така, Светлана Молова. Светлана Молова задава въпрос. Поздрави на Кавала, приятелко моя, и твоя съпруг Иванчо имаше рожден ден, аз му писах. Много поздрави на твоето семейство в Ивайловград и в Стара Загора и Бог да ни помага с добрите си ангели. И когато се дойдеш, знаеш, че тук сте добре дошли и ще почерпя, ако слушате. Как да помогна на близките си и с какви познания, за да проумеят поне това, което аз проумях? Разбрах, че само да се моля не им помага. Втория въпрос. Мерзак Йосия, нали, какво е направил за човечеството? Живота му също ли е бил труден, както и вашия? Моя е лесен. Моя живот е прекрасен. Нали знаеш, че аз пея тъй както умея. Как да помогнем на близките си? Как един учител може да научи едно дете да пише задачи, когато бяга от час? Да вземе да го набие, да го върне, да вземе да го заплаша с пистолет и да вземе да му каже, че ще пасе патките, пак няма да го оплаши. Най-хубаво да го остави да пасе патките. Ако му прави удоволствие да ги пасе, значи си е намерил място. Но ако му е труден живота, значи да се върне назад, когато някой го е чакал в час, къде е бил той, значи нямало го е и затова ще пасе патките. Светлана, ние не можем да ходим да продаваме стоката от къща на къщи и да молим да я купуват. Трябва хората да разберат, че стоката е хубава и да тръгнат да я търсят. Аз те разбирам, но не дай да мислиш, че ти вече си просветена. И тяхния реч ще дойде, както дойде твоя. Виж колко страдания си минала. Но някои от тези хора още не са минали това, което ти си минала и минаваш. Те не го знаят. Ти си усетила Бога как дава доброто и как дава злото, но те още не го знаят. Те мислят, че иконата им дава. Те са още вярващи в дядо Коледа, чакат да дойде Нова година и он е червения с дрехите, облечен, набръскан на две ръки, да им дава подарък. И те викат: дядо Коледа ми подари подарък. Това са децата, които искаш да научиш. Това са нашите съпруги, съпрузи, деца, внуци, комши, приятели. Как да им наложиш, когато колко години живея в Стръм? Вече 30 години и 20 години работя професионално и говоря това нещо. Кой от Стръм е дошъл да го науча, да бъде и здрав и да се живее живота, пък и селото ни да бъде щастливо и красиво? Не са дошли. Има хора, които са дошли и са потърсили Бога и Бог им е помогнал, които от рак на кожата, рак на гърдата, рак на дебелото черво, рак на шийката на матката, да не ви ги изброявам, кисти на дебелото черво, миомни възли, кръвоизливи, страхови неврози. Това са все от моето село. Но да ти кажа, че знаят и вървят по пътя, за който ти говоря, ще те излъжа и тебе, и всички вас. Кой им даде това нещо? Даде им го този, за който аз говоря.
Не им го даде тяхната църква, нито манастира, който е на 6 км. Църквата чисто нова, 70 000 лева направиха ремонти, а училището грохнато и няма едно дете вътре, когато беше пълно с деца. Как да кажа на тези хора, че това е пътя, истината и живота, когато ще кажат те, що си ни го на такова ще буклук? Ние не ти ли знаем кой се въмухлял? Айде бяга от тук. Нали, както са казвали на много хора от вас, ние ходим на празника, защото има за ядене. А защото те са умрели гладни и ние трябва да ги храним. Ни пречи, че сме ги нахранили. Децата трябва да ядат. Не трябва да се остават гладни. Ние с вас нахранихме децата. Слепите деца на моето село, които са и глухи, и слепи, и със смъртъв разум. И те после говорят и обиждат същите, които ги нахраниха. Но такъв е живота. Един ден да ме прогледнат, но загинаха вече толкова много народ от моето село. Много хора избягаха, отидоха в чужбина да се търсят на същия хляб. И никога не седнаха да се замислят, защо останаха 200 човека, къде са другите и кой ги провали? Турците ли, ромите ли или те самите провалиха себе си? Защото изоставиха Бога си, защото захвърлиха хората, които можеха да направят нещо за това село, за тази страна, за тази земя. Та няма как да накараш слепия да прогледне, ако той няма желание. Дори и Бог не отваря очите на този, който не желае. Но Бог казва така: по-добре тези очи да не виждат, отколкото тези да са слепи на зрението, на съзнанието. И когато съзнанието е сляпо и мъртво и инвалидно, живота на хората е тъп и нещастен. Той винаги е обречен на гибел. Така че, щом аз не успях да дам на себе си съвет, как да ти дам съвет към тези, които обичаш? Ако те обичат себе си, нека да слушат това, което говоря. Ако искат, могат да ме псуват. Ако искат, могат да се вземат от него. Нека сам да избира. Предложението е добро нещо, но да не се налага. Мирза Кюси, нали, какво е направил за човечеството? Мирза Кюси, нали, като мене, нищо не е направил за човечеството, защото не са му дали. Мирза Кюсей, нали, в своето начало, той е роден в Техеран, в днешен Иран, при 150 години, когато и баб е бил там. И когато започва след баб да преподава на различни места в града, по площади и така нататък, хората, които са религиозните водачи, така имали респект, защото той е имал хора по властта нагоре. Хора, които са го уважавали, близки, и не са искали да го убият и затова са го интернирали в най-отдалечените кътчета на Иран. Диарбекира, както се казва. Но хора от правителството и други хора ходили да го търсят, защото децата им страдали, имали нужда и поради тая причина са ходили, са го търсили и той отново е ставал известен. И после са го вкарвали в много затвори в Техеран, а тогава затворите са били долу в канализациите, в мръсните подземия, където са изтичали мръсните води. Много пъти е лежал в тези затвори, в тези зандани, захвърлен като куч. Но хората и оттам са го мъкнали, там са ходили да го търсят чрез връзки насам натам, защото на големите хора, ръководителите, децата им също страдат. И тогава, за да не го убият, защото те го имали за заплаха на исляма, на мюсюлманството, защото ако той продължава, той може да бъде да направи така, че хората да видят истината и да няма ислям, да няма мюсюлманство, шиите, сунити, а просто да има и свободни хора, вярващи в Аллах, създателя на световете. Защото Мухамед никога не е говорил за джамии, за синагоги и за църкви.
И Мохамед никога не е фащал меч да тръгва и да прави армия, за да убива хора и да им налага исляма. Никой учител, никакво Министерство на образованието не налага с меч своето образование. Така че и това и Бог е правил, прави и продължава да прави и сега това, което аз говоря. Така че този Мирза Хюсеин Али е бил заплаха за тези религиозни институции, както и аз днес, както те се изказват. И затова го пращат в затвора в Одрин, който е тук наблизо до моето село на 50 и няколко километра. Мирза Хюсеин Али прележава почти целия си живот в този затвор и в края, когато вече той се изтощава, разбива му се всичко, както се казва, защото и той е човек, и когато не е полезен за хората, Бог прави така, че хората го връщат отново в неговия град Текеран и там след година и половина-две той умира. И сега, когато отидете в Текеран, в неговата родна къща, има паметник и така, и сега е много тачен и обичан. Значи, тачен, но сега е голям човек. И на неговия гръб, неговия син Абдул Баха, който избягва в Съединените щати, който изнася много беседи от темите на баща си и който изнася беседи в Англия, в Германия, в Румъния и така нататък. И точно там и румънската царица, която много по-късно си прави там в Балчик своята вила, и там, където се е срещала с нейния турски приятел, където има един такъв престол, тя го е чакала там и той отивал и така, нали, са си забавлявали, както се казва, и тази царица е била бахайка. Той организира неговия син, Абдул Баха, организира това бахайско учение заедно с неговия син Шуги Ефенди, който е внук на Мирза Хюсеин Али. Така започва тази новосъздадена религия, която никога няма да бъде водач за спасението на човешката цивилизация, защото нито религия, нито партия могат да бъдат водачи на каквото ще да е. Защото математиката не принадлежи на партийните и на религиозните структури. Тя принадлежи на Бога. Така че, който се прави тези сметки, предварително обречен на гибел. Аз мога да ви кажа, че бахайската организация, която беше съществувала в България, беше създадена от една германка, която се наричаше Ани Мари Клюгер. И тази Ани Мари Клюгер аз много уважавах. Тя беше много така мъдра, интелигентна жена. Почина преди там колко години. Но сега дали съществува, дали се продължава, не мога да ви кажа, но тогава съществуваше с много малко хора. И както и другите организации. Това е за Мирза. Виждам, че вече наближава. Иван Иванов говори за земеделието, за много неща. Ванко Тямбул, за колко търно сме произвеждали на времето и колко сега. Приятели мои, въпросите са доста дълго за развитието на селското стопанство, за производство на зърно, за производство на домати, на чушки, за зарзавати или това, което ние сме били. България е била най-водещата, така да се каже, държава от всички балкански държави и в Европа също. Ние сме произвеждали най-добрите зеленчуци и сме имали най-добрите зеленчукови, овощни градини, производство на мед и така нататък. Да не говорим за овцевъдство, животновъдство, или това е било основата на нашата държава. На времето, когато аз съм го казвал, когато Кемал Ататюрк е бил в младежките си години и е бил посланник на Турция в България, тогава посолство е било в Стара Загора, много по-късно, когато Кемал Ататюрк става министър-председател, вижте какво прави, аз съм го казвал много пъти. Кемал Ататюрк идва при българското правителство и измолва да сключи договор с българското правителство. Е взел
над 1000 човека, земеделци, животновъди, производители на зеленчукопроизводство и така нататък. И той ги е поискал от нашето правителство като специалисти, които да обучат турското население, за да почне да произвежда същата такава добра производителност да има, както има и България. България не му отказва, защото Кемал Ататюрк е бил един от много добрите политици на времето, когато той е бил министър-председател и президент на Турция. Нито една държава, Гърция, България и Кюрдистан и така нататък, нито една държава не е воювала с друга държава. Имало е мир, имало е спокойствие и така нататък. И както виждате, този човек е искал да развива собствената си държава. Откъде е вземал мая? От България. Какво представлява днеска България? Получава турски домати, китайски домати, римски там, гръцки, но божествени произведения в България липсват. Защото ние станахме безбожна държава, всичко някои хора изкорениха, махнаха, тя ги интересуват само парите, но нали и те ядат от същата реколта. Вярвам, че и те започват да се замислят, защото в края на крещата всеки човек има божествен дух, божествено тяло, божествен разум. Няма чак толкова безкруполни хора, те са малко. Вярвам, че ако някой от тях слуша това нещо, би се замислял и парите, които има, и ако са грешни пари, би ги дал за нещо прекрасно и тогава греха му ще бъде унищожен, защото ще създава нещо добро за народа. От една страна се отсякал дървета, но се залесил гора с 100 дървета. 20 се отсякал, 100 се залесил. Значи направил се нещо, като се нарушил. Такъв е пътя, истината и живота. Ние трябва да се направим земеделието, приятелю мой. Аз и ти, ние можем да констатираме. Можем да констатираме колко много села, над 1400 и колко села са празни, безлюдни. Над 1300 и колко имат по 2, 3, 5 до 15 човека. А другите, като моето село, сигурно са над 1000, които имат по 150-200 и чужденците 250-350, там 400. Това не е България. Това е една опозорена страна, един опозорен свят. Кой го опозорили? Ние. И ние трябва да го оправим. Безбожна държава, безбожен свят плод не дава. Не си ли обърнем към небето? Не провъзгласим ли името и имената на нашия Създател? Не използваме ли божествените програми за развитие на тази божествена планета, за да бъдем подкрепени от там, а не от държавите, които мислят себе си за велики? Аз лично никога няма да застана пред вас и да кажа: България ще процъфти или света ще тръгне напред. Не мога да го кажа, защото не виждам да се работи и да се копае на лозето. Приятели, благодаря ви за въпросите, които сте задали в това предаване. Извинявайте. Постарах се да ви отговоря по един много добър и така най-простичък начин, за разбираем за всички нас. И дано с това, което съм се опитал, защото аз не съм Бог, аз съм човек и аз като вас съм грешен човек. И аз като вас се боря за някаква справедливост, защото не може като пушите всички цигари, аз да не дишам от пушка. И моята риза се замърсява, и душата, и живота. Какво да се прави? Значи трябва да се помогнем, ако искаме всички. Желая на вашите семейства и на вашите деца и внуци, независимо от вашата националност, пол и възраст, да нямате религии, да нямате партии, да имате Бог. Един да го каже Аллах, друг да го каже архитекте, Господи мой, друг да го каже Създателю мой, Всевишний Господарю, милостиви Боже, да си изберете едно име, което да ви легне на сърцето и да ви преляга. Но
не мюсюлманите, не християните, бахаите, комунистите, капиталистите пускат слънцето и го спират. Не те спират градушките, които падат, нито пък ги пускат. Помислете по тези въпроси и вашите символи, които висят по стените ви, попитайте ги тази нощ, а ако ви отговорят, нека да останат там. Но ако не ви отговорят, сложете на тяхно място човек, който може да ви говори дори и лоши неща. По-добре да ви дава добри съвети. Тогава ще трябва да намерите живи хора. Живите хора са вашите хлебари, лозари, овчари, чрез тях идете агнешко, хляб, чрез тях се возите на автобуси, те ви возят и карат. Това са живите хора, чрез които ние се движим, работим и живеем. И както се постарем, на това ще легнем. Бог да благослови мислите, и словата, които ви дадох, защото бяха чисти и са Негови и бяха дадени за всички нас, за да ги ползваме, за да вървим по пътя на успеха, а не по пътя на провала. Всичко добро, приятели, мир вам. Амин.